Сливен разгроми гостуващия Видим Раковски с 6 на 1 на стадион Хаджи Димитър. С хетрик за домакините се отличи Деян Христов. Войводите поведоха с гол от съблекалнята на Христов, който засече центриране на Иван Коконов. Видима изненадващо изравни в 21-та минута, когато Ангел Русев наказа грешка на вратаря Караманов. Сливнали бързо възстановиха преднината си благодарение на попадение на Христов от Дуспа, отсъдена за игра с ръка на Самета Шимов. Авансът на домакините придоби внушителни размери преди почивката. Владислав Ямуков направи 3 на 1 в 27-та минута. Деян Христов оформи своя хетрик 4 минути по-късно, а Филип Филипов направи 5 на 1 в 33-та минута. Войводите не изпуснаха инициативата през второто полувреме. Резервата Давид Лазари също намери място сред голмайсторите в 67-та минута, когато вкара хубав гол от малък ъгъл за крайното Сливен Видим Раковски 6 на 1. Първата домакинска победа на Сливнали и този сезон изкачи тима над опасната зона. Сериозен резултат. Головете не са малко. Имаше голови, които бяха така и добра игрова комбинация, от което ние сме доволни. Трябваше някой отбор да се вкарат голови, защото от самото начало на първенството имахме много, в много мачове имахме ситуации, които се пропускаха и дано за в бъдеще успяваме пак така да материализираме онова, което го правим в комбинативност. Доколкото разбрахте, най-голямата победа, най-изразителната победа от както са в А-група. Благодаря на моите футболисти, че ми поднесоха добър подарък за рождения ми ден. Така че друго мога да кажа само, че матчът беше равностоен до Дуспата, кога стана 2 на 1. Оттам нататък имаше само един отбор на терен, отбора на Сливен. Не може да играеш без душа, не може да играеш без хъс и да не изглеждам още и други компоненти, които са. Жалкото е, че нали, бързо след изравнителния гол стана тая Дуспа и мисля, че след третия гол матчът приключи.